Мария Христова е победител в 86-ти тираж на играта «Втори тото шанс» на българския спортен тотализатор. Тържественото връчване на автомобила се състоя днес на площад «Свобода» в Добрич. На 28 октомври при тегляне на специалния тираж късметът се усмихна именно на нашата съгражданка. Днес ключовете на луксозния лек автомобил «Опел» бяха връчени от Светлана Георгиева, главен счетоводител на районна дирекция на български спортен тотализатор Варна. Госпожа Георгиева поздрави печелившата и пожела късмет на всички участници в игрите, организирани от тотализатора. Мария Христова пък сподели, че не играе тото редовно, но когато пуска фиш, той не е повече от лев 45. Добрич бе първият домакин на събитието за 2012 година. На него спортният тотализатор връчи едновременно два автомобила от втори тото шанс.